Днес ще ви разкажем за родопски клин или родопска баница, за която ще чуете след малко. Можете да видите и страхотната гледка зад мене на брега на язовир Батак. Родопската кухня е сама по себе си едно богатство с вкусовете си, с разнообразието и оригиналността си. Любим специалитет от домашната кухня е родопския клин. Той се е правил по традиция през есента и зимата, но днес е предпочитан целогодишно и като кулинарна атракция в заведенията. Тестото – само брашно, сол, вода, 1-2 супени лъжици оцет, разточват се дебели кори. Съставките останалите са ориз, натрошено сирене, яйца и масло. Има и много други варианти – совче кисело мляко, с панак, слапът и други. Но с ориз, сирене и яйца е класическият клин. Наричат го още родопска баница. Това е магията, която ни дава един вкусен, здравословен, засищащ и напомнящ за безгрижното детство при баба родопски клин.